Добър ден, почитувани гледачи! Вие сте со првата емисија Хайд Парк, проект на порталот Трибуна. Наш прв гостин е мојот драг пријател Ѓорги Станков од Хасково, Бугарија. Со него ќе поразговараме малку за соочувањата меѓу Македонија и Бугарија, меѓу Република Северна Македонија и Бугарија, и за тоа како ние можеме обичните луѓе или нормалните луѓе, како што сакам да кажувам јас, да комуницираме подобро, да скратиме колку што се може повеќе омразата меѓу нас, или ако можам да се изразам, самиот говор на омраза, пошто омраза како омраза мислам дека и не постои. Здраво, Ѓорги, како си? Здравей, Тане. Добре съм, благодаря за поканата. Голяма чест е за мене. Представи се, освен што си креатор на подкастот Коридор 8, што друго треба да знаат нашите гледачи за тебе? Ами няма много работи за мене. Аз съм много обикновен човек. Правя малки работи, малки неща, но по образование и по професия съм психолог. С това се занимавам. Имам психологическа практика. В моя град Хасково живея и работя. Освен това, станах доктор по политически науки, значи вече съм и политолог. Имам едно хоби, когато имам свободно време, то става все по-малко, да си призная, но занимавам се с, както се казва, местна история. Краезнание е думата на български, или краеведство, значи изследвания на някаква локация, на някое село или малък град. И аз изследвам родното село на татко ми. То се намира в планината Родопи. Има интересна история и на мен ми е интересно да откривам различни знания за това село, за миналото, за живота на хората и да ги пазя и да ги предавам на следващите поколения. Наистина няма нещо, кой знае какво в моя профил като личност. Много съм обикновен човек. Ама това не ми пречи, разбира се, да се занимавам с големи работи, които не отговарят на моите възможности. Веќе една година наврши Коридорот 8, кај што сме јас и ти, тоест ти си главниот играч тука, јас сум како помошник, да се наречам, ко-водещ. Кажи ми, каква е твојата рекапитулација последна година Коридор 8? Од твојот личен став за тоа, што сме постигнале, што треба да направиме уште, дали си задоволен со тоа што сме го направиле до сега? Ами, аз ги смятах тия дни. Имаме до сега 59 епизода. Имаме 31 участници от България, 30 от Македония. За 59 епизода ние направихме възможно обикновените гледачи от Македония да видят 31 българи, обикновените гледачи от България да видят 30 македонци. Да срещнем хора, които не се познават, да ги срещнем в нашето виртуално студио, да говорим по някакви общи теми, да обменяме опит, знание, информация, да създаваме нови познанства и мрежи. И това за мен е голям успех. За хора, които нямаме много време да работим, да правим Коридор 8, това, че сме редовни, че 59 емисии без прекъсване сме направили, това е успех. Разбира се, винаги може и по-добре, ама моята рекапитулация е такава. По-добре е, че го има Коридор 8, подкастът, отколкото ако го няма. Лесно ли се рушат табуата според тебе и националните митови во денешно време? Ами, те националните митове са потребни. И не е нещо лошо да има национален мит. Въпросът е какви са митовете. Например, Швейцария има своя мит. Още от средния век. Как се събрали едни свободни
хора в своите кантони, как защитили своята свобода, после се обединили, прибавили още свободни кантони към тях. И това е една земя на свободни хора, които се разбират въпреки техните различия в езика. Там има 3 големи езикови общности. И те се разбират, и те имат своя мит, който тръгва от Вилхем Тел, мисля, легендата за Тел. И въпреки, че това е приказка, тя е хубава приказка, защото тя разказва история за смелост, за борба за свобода, за братство и така нататък. Америка има своя мит. Американската мечта, че всеки човек, независимо къде е роден, откъде идва, има шанс да създаде свой добър живот в американската държава. Така че митовете понякога са дори необходими. Много е важно митът за какво се използва, какво е съдържанието на мита. И нашият голям проблем на Балканите, а и проблем, който са имали преди това много други държави, и затова са започвали световни войни, и все още има различни конфликти на различни места по света. Нашият проблем е, че понякога митовете не утвърждават просто правото на една нация да съществува и да има своя идентичност, а директно могат да нарушат правото на друга нация или на друга общност от хора да имат идентичност, да имат своя история и да имат своя памет. И големият проблем е за какво използваме митовете. Какви са митовете и какво е тяхното съдържание и за какво се използват. И това, разбира се, е трудно да бъде разрушено. Ако имаш мит, създаден не просто да утвърждава, а да настройва, да създава лошо разположение към друг народ или към друга държава. Понякога, може би, то е закономерно. В българската история ние сме имали такива моменти, използвали сме израза турско робство. Сега вече разбираме, че все пак то е поетично, идва от поети. Има по-коректни термини, научни и в историята, и в политиката. Много е важно как се използват думите. В края на 19 век може би е било нормално да кажем турско робство. В духът на времето е било. В 21 век не можем да го направим. Не е коректно. Не само говорене, не е политически коректно, а не е коректно и научно. Така че е много важно как използваме митовете. И не е просто да ги рушим, а трябва да мислим за това как искаме да живеем, в какво общество искаме да живеем. Не само ние като държави, а и като по-голяма общност. Не само една държава вътре в нея, а съюз от държави, например, както е Европейския съюз. С какво ще влезем там? И затова е важно да сме внимателни за своите митове. Те могат да бъдат много полезни, но могат да бъдат... Те са като нож. Ножа може да реже хляб, може да нарани. И затова трябва да сме внимателни. А темата за табута и за това, че има табута, да, във всяко общество има табута, защото всяко общество обича да гледа на себе си по добър начин. И може би част от националния мит на всяко едно общество, на всяка нация е и в това да представя себе си в една добра светлина. А това означава по някой път да прикрива някои неприятни истини. Мога да ти дам един пример с Карнегиевата анкета. Преди повече от 100 години, след Втората Балканска война, една международна комисия посещава Балканите и гледа какво се е случило, имало ли е зверства по време на войните, имало ли е военни престъпления. България е единствената балканска държава от всичките замесени в балканските войни и които са изследвани от Карнегиевата анкета. България е единствената държава, която издава Карнегиевата анкета в цялост, в пълният ѝ обем, включително с описание на някои много лоши действия на български войници в Тракия. Но всъщност и ние можем да си прикриваме някои наши неприятни неща.
Това е един защитен механизъм, да се покаже, че аз съм хубав и добър. Пък Типична другия... балканска църква. Така е. Типична балканска църква. И ние трябва, дори заради бъдещите поколения, които ще дойдат, да бъдем честни. Не бива да се живее с табута, трябва да се каже истината. Мисля, че това е много важно. Истината ни прави свободни. Не сме го казали ние, но е така. И ако табуто представя красива лъжа, за да скрие неприятната истина, трябва да се избърше, да се заличи това табу. Тъй мисля. Георги, кај нас тука во Република Северна Македонија се шири тезата дека сегашната позиција на Бугарија во однос на влезот на Македонија во ЕУ е рецидив од живковистичкиот период. Знам дека ти си антикомунист и не си од најголемите фанови на Тодор Живков и воопшто на комунистичките лидери во минатото. Кажи ми каков е твојот став околу тоа прашање? Ами, позицията на България не е рецидив от времето на Тодор Живков. Историческата позиция на България, това, което го носи от времето на Живков, това е за класовата борба. Че добрата българска работническа класа и прогресивните селени заедно се борили против монархофашизма. Това е всъщност наследството на Живковата история. Това е Живковата ревизия на историята. А тя е отдавна вече отхвърлена. Българският парламент преди повече от 20 години гласува закон, с който се обявява комунистическият режим за престъпен. Това означава идеологията, която е насаждана тогава, политическата идеология и комунистическата интерпретация на историята за грешни. Така че българското общество не приема комунистическите интерпретации на историята. Позицията на България по отношение на Македония не е наследство от Живков. Това е много, как да кажа, опростяване на нещата. Все едно да кажем, че позицията на Македония е наследство от времето на Кулишевски и на Темпо, което всъщност не е лъжа. Тогава е формирана историческата наука на Македония, тогава е формирана македонската историография, тогава са положени темелите на македонският национален мит. Само че в Македония не се чува това, казва се българската позиция, наследство от Живков. Но ето има документи, вече декласифицирани тайни доклади на Централното разузнавателно управление на САД, CIA, от края на 40-те години, от началото на 50-те години на 20 век, в които се говори за това как Темпо идва в Македония и се разпорежда всичко българско да бъде потушено. И много такива документи има. Тоест, как да кажем, че едното е наследство на комунизма, а другото не е. Сега, ако трябва да го говоря на едро, основното нещо в българската позиция е един континуитет на принадлежността на хората, говорещи славянски диалекти, на една много голяма територия на Балканския полуостров. Този континуитет има повече от 1000 години продължителност. В моменти е бил много силен, това е когато българската държава е била много силна през средните векове, а също и през Възраждането. На моменти е отслабвал или се е преплитал с други идентичности. Например, в Османската империя не само да си българин, но си и християнин, Рум Милет. И понякога различните идентичности се приплитат. И едната има по-голямо значение, в друг момент другата има по-голямо значение. Но преди повече от 800 години българският цар Калоян, когато пише на папата в Рим и му казва, че иска да му признае царската титла и да му даде царска корона, той се позовава на българската историческа традиция. И той казва, пише го на папата Инокентий III. Той му пише, в нашите книги имаме записано, че ние сме имали царе Симеон, Петър и Самуил.
По същото време Йоан Скилица пише за цар Самуил, онзи прочут Самуил, който и до днеска е в устите на българите. Значи в различни исторически моменти едно голямо население на Балканския полуостров е наричано от външните хора българи, но по-интересното е, че и то е наричало себе си българи. И там е работата, че това се е предавало векове. Имало е много свидетелства от различни пътешественици, от различни документи. Тоест позицията на България не е основана на това, което казва Тодор Живков. Нещо повече, днешната позиция, това е вече също голяма разлика от времето на комунизма. Днешната позиция на България много ясно посочва, че съществува македонска идентичност и че гражданите на Македония имат правото да се наричат така, както желаят. Тоест, етническата македонска идентичност днес, която съществува, не се отрича. Това не е живковизъм. Правото на македонският език да съществува, както е записан в Конституцията си, и да се нарича така, това не се отрича. Има чисто политически процеси и ходове, които политиците използват, може би в голяма степен, за своите теснопартийни цели и амбиции и за да пазят своята власт. Това се случва в България, това се случва в Македония, в Германия, в Америка, навсякъде. Всъщност, може би политиците създават тази нагласа и това разположение сред обикновените граждани, че в България се негира, отрича се македонската идентичност. Не. България просто има, така да кажа, в своята позиция две неща. Едното е, признаваме реалността, но си държим миналото. И това не е нещо, което да се възприема като отричане на каквото и да е днес. Нито омаловажава или понижава македонския народ, който днес съществува със своята свяст, култура и право да съществува и да има държава. Това са две различни неща. Хората по някой път може би си мислят, че трябва да имат много дълбоки корени в историята, за да имат право да съществуват днес. Но не случайно дадох пример за мита на Швейцария, а и митът на Америка. Америка е млада нация, но съществува и не се притеснява, че няма дълбоки корени. Ние казваме, хей, виж, тук една възрожденска къща в Пловдив е по-стара от Америка. Какво като възрожденската къща в Пловдив е по-стара от Съединените американски щати? Имат същото право да съществуват и да търсят своето щастие, както е писано в тяхната конституция, както и ние на Балканите. Затова си мисля, винаги можем да намерим някой, който да е по-стар от нас, ако щете да е по-културен от нас, по-богат от нас и по-красив от нас. Това няма... Извини, ще прекина. Продължи. Това нас не ни прави да сме по-малко хора, човеци или народи. И човек трябва да се приема какъвто е. Като говорим за митовете и за табутата, те са точно защитен механизъм. Да се защитим, сякаш ако не сме нещо голямо, нямаме право да съществуваме. Както е на индивидуално ниво, човек с човек като говорят, то същото е между народите. Хората са равни, народите са равни. Нямам нужда от някакви фантазии. Вижте, малките деца са тия, които си представят, че са супергерои. Ние порасналите вече знаем, че не сме супергерои. И няма да бъдем. Достатъчно е просто да бъдем добри хора, честни хора, да работим, да си вадим хляба, да си гледаме семействата. Същото е и за нациите. Няма нужда да сме супериорни, велики, уникални, сюблимни. Достатъчно е просто да създадем добър живот за нашите общества. Спокоен живот, честен живот, в който да има мир, да няма престъпност, хората да имат причини да остават и да живеят и в България, и в Македония.
Во Прилеп сме. На градските гробишта. Тој гроб и тая гробница не можете да ја препознаете. Но ако погледате внимателно, ќе ги видите буквите Томе Чкатров, напишани со българското писмо од пред 1945 година. Тоа е гробницата, семејната гробница на семејството Чкатрови, која требало да биде гробница на семејството која ќе го формирал Јордан Чкатров и на неговиот брат Димитар Чкатров. Судбината и животниот пат и на двајцата ги знае. Јордан Чкатров е најсилната личност во Прилеп. Роден во Прилеп, човекот кој бил неформален министер за надворешни работи на ВМРО на Иван Михајлов, за потоа за малку, веројатно, како возможност да стане и министер за надворешните работи на Царство Българија пред нејзиниот распад, но тоа не се случило. Димитар Чкатров е еден од хероите на Скопскиот студентски процес. Еден од оние кои до крај остануваат непримирими кон српската власт во Македонија и заради тоа низ затворите на Југославија одлежува 10 години строг затвор. По пуштањето од затворот, тој е повторно студент на Белградскиот универзитет и со брилјантен успех ги завршува студиите по градежен факултет. За време на Втората светска војна Димитар Чкатров е македонскиот шеф на, така да речем, на германската организација ТОТ. Го знае перфектно германскиот јазик и тој соработува со нив. И е човекот кој е познат по тоа што го спаси фудбалскиот тренер на клубот Вардар Илије Шпиц да не оди во злогласниот логор Треблинка. Од друга страна пак Димитар Јордан Чкатров е првиот и најблискиот пријател со Ванчо Михајлов. Се до 1942-3 година, кога со брат му за прв пат после долги години се среќаваат во Загреб на гости при Иван Михајлов и кога веројатно станува разделбата меѓу Иван Михајлов и групата на Чкатров и Дрангов околу судбината, идната судбина на Македонија. Веројатно имаат различни гледања околу автономијата на Македонија или единството на македонската со бугарската држава. Историјата допрва ќе ги проучува тие факти. Двајцата браќа се судени веднаш после крајот на војната 44 година. Димитар Чкатров е осуден на смрт и стрелан е заедно со Димитар Ѓузелов во Скопје на Зајчев рид. Неговиот брат Јордан Чкатров е осуден на 15 години затвор и врши самоубиство со штрајк со глад во затворот Идризово. До денешен ден нивните тела никој не ги открил и не знае каде се. Тоа е комплетната одмазда на едно просрпско и комунистичко владење на македонистичните структури во Македонија. Тоа е теророт кој што се спроведувал врз нив. Ова е што го гледате, овој запуштен гроб, оваа запуштена гробница, дури и преостанатите членови од семејството Чкатрови не сакаат да ја ползуваат. Таја е останата како символ на едно време, порано беше како страшилиште за оние кои застанале против комунизмот, а денеска таја гробница служи како закана кон сите оние кои суделе без суд, без право и против сите човечки обврски. Гробот е наполно запуштен. Гробот е околното место околу него е узурпирано од други гробови и гласот на правдата за двајцата браќа Чкатрови не се чу нити во времето на нивниот живот, нити толку години после нивната смрт. Нивните величествени ликови остануваат скаени во историјата на македонската идеја за автономизам, а нивниот гроб, нивната гробница служи за срам на властите во Прилеп и Македонија. Изумреа сите стари кои доаѓаат тука
пријатели на семејството Чкатрови да запалат свеќи. Имам еден впечаток, дека после 40 години ние сме првите луѓе кои дошле на овај гроб да стават цвеќе и да запалат цвеќе. Дури и отворот каде што се ставаат цвеќите да горат, и тој е затрпан со ѓубре и со смет, и се одзема дел по дел од нивното посмртно завештание.